Здравейте хора, днеска, както сте разбрали от заглавието, ще ви покажа как да си свалите Lucky Patcher хака за всички игри. Аз го нямам, само го погледнах и както видяхте при мене, пишете Lucky Patcher в Google и ето го първото, ви се показва една. Se показва това, цъкате до Light и чакате и ако ви излезе това отдолу, цъкате ОК и ви стегли. Аз се върна след като се изтегли. Както виждате, вече го свалям вече. Тоест, тук пише напред, вие можете направо надолу и цъкнете Install. Така, тук съм хора. Извинете. Цъкате отваряне и сега свърши. Трябва да изчакате това да се сканира. Така и виждате, всичко ви излиза. Чакайте. Оставете го това, после ще го направя. Тук да се показва. Ще питате защо не си ни го казва, защо такова. И затова ще ви го кажа, няма направо. Там пише да се актуализира, защото има нова версия на Lucky Patcher. И да, и ето. И всичко ви се показва. Цъкате върху някаква игра. Чакайте аз да измисля някаква друга. Ето. Цъкате някаква игра и цъкате третото. Тук. Пак третото. И тук. И сега чакате, аз ще паузирам докато стане хора и се видим след малко. Здравейте хора, мина час половина вече, това не се е заредило. И това може да стане някакъв друг епизод от как се сваля. И хора, гледайте го, абонирайте се, гледайте ми другите клипове. Харесайте ми Facebook страницата, да знакълата в BG. И така хора, довиждане, ще се видим в следващия епизод.